Любов край морето. Добре. Благодаря. Мисля, че това е всичко. Перфектната ви вечеря е готова. Нямам търпение пак да пине чашка от това. Скоро ще можеш. Така каза и лекаря. Преди седмица. Ще излезеш когато искаш, нали? На мен ли го казваш? Благодаря ти за всичко. Сготви, а трябва да снимаш до вечера. Абонатите ми ще почакат. Това е по-важно от канала ми в YouTube. Да, бе. Любовният ми живот е по-важен от кариерата ти. На всеки ден приятелката ми се сгодява. Не сме сигурни, че Бен ще ми предложи. Каза само, че иска да обсъдим нещо много важно. Например, съвместното ви бъдеще. И един пръстен. Между другото, ако не ти става, знам страхотен трик. Естествено, знаеш решение за всичко. Освен как да накарам това бебе да излезе. Задушеното ще е готово след 20 минути. Не забравяй да го извадиш. И това е. Всичко се подрежда, Лив. Бе ще ти предложи. И аз така мисля. Това е сигнала да изчезвам. Ще пусна Бен и се прибирам. Обади ми се после. Благодаря. Обичам те. Добре. Започва се. Здравей! Вечерята ще е готова след няколко минутки и реших да започнем с шампанско. Не съм жаден. Тогава може просто да седнем или да стоим, или... И аз не знам каквото искаш. Седни. Знаеш, че кариерата ми върви нагоре, откакто баща ти ме не е. Бях права, че ще бъдеш идеалният управител за този хотел. Татко би се радвал, че продължаваме делото му, нали? Да. Смятам да направя някои промени в хотела и в живота ми. И... Извинявай, притеснен съм. Няма нищо, не бързай. Спокойно. Затова ще включа още някого в организационния мениджмънт. За да ми помага? Не точно. Извинявай, ще назначиш някого над мен? Ръководя тази дейност, откакто завърших колежа. Новите собственици искат да се дистанцираме от подхода на баща ти. Ще вдигнем нивото. Просто не разбирам. Сама каза, че е различно, откакто баща ти го няма. А и дори няма нужда да работиш. Та ти си Греъм. Шегуваш ли се? Обичам работата си. И се трудих усилено, за да се издигне до тази позиция. Не съм разчитала на подаяние от никого. Знам, че отдавна организираш събитията, но вече има нов главен менеджер и не зависи от... Казваш, че искат да се отърват от миналото, но и ти си част от него. Пряк наследник на баща ми. И докато беше там, опитвах да променям нещата. Споделих им плановете си и ги харесаха. Това е добра новина за нас. Как можа да го кажеш? Погледни го от моята гледна точка. Просто сграбчих възможността. Стига. Още имаш работа. Не. Нямам. Няма да гледам как се сипват наследството на баща ми. Само това ли дойде да ми кажеш? Приключихме. Една година по-късно. Напълно. Да. Гарантирам ви, че ако ме наемете за годишнината от сватбата ви, ще ви организирам прекрасно и безпроблемно празненство. Да! Разбирам, че хотел Греъм е чудесно място, но имам отлични контакти с други също толкова уникални локации. Разбирам. Е, ако размислите, ми се обадете. Добре. Благодаря, че гледате моя YouTube канал. Днес бяхме заедно с бебе Тайлър и направихме 10-минутни близалки, защото тук готвим бързо и лесно. Предстои голямото ни събитие на круизния кораб Harmony of the Seas. И има още няколко свободни стаи. Там ще ви покажа всички обичайни трикове и съвети, диети и упражнения. Така че ще бъде супер вълнуващо. Нали, бебчо? Вълнуваш ли се? Освен това, на борда ще ни гостува страхотния Престън Смайт от бъдеща кулинарна звезда. Ще снимаме импровизиран епизод, където вие ще се изправите срещу него. Кой ще ме бие на моето собствено ястие? Ще се видим там. До скоро. Чао! Как беше?
Страхотна си. Всичко изглежда толкова лесно. Между другото, харесвам Престън Смайт, но не бих участвала в неговото шоу. Ужасяваме. Благодаря, че дойде толкова бързо. Винаги съм на среща за теб. Какво е толкова спешно? Организаторът, който наех за круиза, понеже ти беше ангажирана, се оказа пълен провал. О, не. И не знам какво да правя. С какво да помогна? Трябва да довършиш подготовката. Моля те, няма по-добра от теб. Пък и приключи с другото събитие. Престън Смайт има продуцентски договор с телевизията. Ако събитието му хареса, може да ми отвори много врати. Това е големият ми шанс. Всяко събитие ми е добре дошло. А това е голямо събитие. И кой знае, може мълвата да стигне и до хотела. И Бен? Но какво ще му кажеш? На кого? На организатора, че ще включиш още някого. Тази сутрин го уволних. Какво? Събитието е след 3 седмици. Знам. Добре. Ами, чака ни много работа. Така е. Да. Ще помагаш ли на мама? Ще помагаш ли? Какво е това? Както виждате, нужни са само малко смелост, вкус към приключенията и повече баланс. Тони, ела насам. Здрасти, Пола. Луди са по теб. Не сбърках, като ти поверих демонстрациите. Знаеш, аз съм отборен играч, понеже се надявам да се издигна от помощник оперативен менеджер до главен менеджер. Тук съм едва от година, а на Еван са му били нужни 6, но аз съм търпелив. Точно това исках да обсъдим. Еван ни напуска във Форт Лодърдейл. Привикаха го на Симфония в Дасис. Добре. За неопределено време. Продължавай. Ръководството не мисли, че Сокотов би бил най-младия ни главен менеджер, но... Но? Те не те виждат всеки ден и не знаят как се справиш с работата. Наложи се да ги убеждавам. Обаче? На следващото плаване ще бъдеш главен менеджер. На изпитателен срок предстои ни лайфстайл събитие. Ще има медии и блогъри, а от ръководството ще те следят отблизо, така че се постарай. Добре. Заложих си главата за теб, не ме подвеждай. Разчитай на мен. Да ви покажа ли салто? Хайде! Добре, готови сме, но провери дали си взела всичко, защото качим ли се на кораба, няма връщане назад. Добре. Отивам при мама. Чакай. Не трябва ли да си събираш багажа? Да, но не съм я виждала от дни. Не ми вдигай от мен и последната ни вечеря, така че искам да се уверя, че е добре. Значи, освен добра приятелка, си и добра дъщеря. Престане. Здравей, Престън. Промяна в плана. Имам само 2 дни. Ще трябва да ме вземете от пристанището. Да, няма да е проблем. Надявам се да няма и други проблеми. Много мразя некомпетентни хора. Извинете. Мислех, че можете да следвате прости инструкции. Какво? Писна ми от вас. Уволнени сте. Вън! Ето ме отново. Да, добре. Ами, чудесно, всичко ще е готово точно както го искате. Благодарни сме ви, че ще участвате. Александра и гостите нямат търпение да се срещнат с вас. Естествено, че нямат. Направо. Треперя. И аз. Ехо. Мамо? Мамо? Какво е станало с теб? Предположих, че може да те шокира. Косата ти и лицето ти подмладила си се с 10 години. Реших да се поосвежа малко. Това е драстична промяна, мамо. Не ти ли харесва? Реших, че ще е по-добре да ме видиш наживо. Изглеждаш невероятно, наистина. Скъпа, къде е пресата за чесън? О, ти трябва да си Оливия. Уес. Да, аз съм Оливия.
Слушал съм много за теб. Странно, защото аз пък не съм чувала нищо за теб. Буквално, нито дума. Елате да седнем, ще си поговорим и тъкмо ще се опознаете. Добре. Майка ти е реагирала по един начин, а аз по съвсем друг, след като загубих съпругата си. И тя почина преди 2 години, като баща ти. Мейф е станала домошарка, аз изобщо не се задържах у дома. Не ме свърташе. Обиколих света. А после сте се срещнали в църквата? Съвсем случайно? Знам какво си мислиш. Нямаш представа. Тревожи се, че може да я нараня. Обещавам да внимавам много с крехкото и сърце. Това е страхотно, наистина. Просто... Мамо, имам нужда от теб. Трябва да дойдеш с мен на круиза. Да. Ситуацията е почти критична, а не искам да тревожа Алис всички подробности. Знам, че е в последния момент, но имам нужда от помощ. Пък и ще прекараме малко време заедно. Звучи хубаво. С удоволствие. Наистина? Ще започнем да си липсваме. Естествено. Семейството е най-важно. Прав си. Тогава е решено. Явно отиваме на круиз. Отиваме на круиз. Мамо, къде си? Трябваше да си тук преди 20 минути. Корабът не чака никого. Обади ми се. Винаги има една приятелка, която закъснява. Един съвет. Казвайте й, че е в 6, ако реално е в 7. Моля? Изтеглете напред часа, за да не я чакате. Затова ви викат на борда в 4, за да има буфер. Не се напрягайте излишно, все пак сте на почивка. Благодаря за топлото посрещане. Опитвах се да понижа стреса. Това ми е работата. Благодаря ти, но не съм дошла на почивка, а по работа. И не съм стресирана, просто съм заета. Щом казвате, не сте стресирана, грешката е моя. Нищо не успокоява по-добре от круизния кораб. Не, че имате нужда. Да, лодката си я бива. Кораб. В мъжки род. И го разбрахте по облеклото му? Беше забавно, ето. Вече започва да ви се отразява добре. Погледнете го само. Класен, внушителен. Красив. Виж, изглеждаш симпатично, момче, но не съм дошла да си търся компания. На работа съм. Аз също. О, работиш на лодката? Извинявай, на кораба. Да. Просто си с обикновени дрехи. Ходих до аптеката. Разбирам. Ами, приятно работно пътуване. Извинете, аз съм с нея. Всичко хубаво. Извинете. Кой беше този? Нямам представа, но ти дойде. Извинявай, ето ме. Реших да използвам някакво приложение вместо такси. Толкова е лесно, натискаш няколко копчета и колата е пред вратата ти. Знаеш как да използваш приложения? Благодаря ви. Как се научи да ги използваш? Мамо, важно е всичко да мине гладко. Али ще пуска видеа всеки ден и ще споменава мен и компанията ми. Това е рекламата, която ни трябва. Затова е важно всичко да е изпипано и по график. Ти си най-добрата в изпипването на детайлите. Помниш ли пътуването ни в Европа за 16-тия ти рожден ден? Имаше огромна папка с информация за всичко. Това беше програмата ни. Винаги съм казвала, че доброто планиране е ключа към успеха. Затова съм доволна, че съм планирала всичко по минути, за да няма грешки и изненади. Никакви изненади. Мейв! Уес! Ти си тук! Той е тук! Точно така. Не издържам без теб. Знам. Взех си отделна каюта и обещавам да не преча. Даже можеш да ми използваш като работна ръка. Иска да помага. Не е ли съобразителен? Много. Размърдайте се, хора. 5 минутки до навалицата. Стю? Ето го. Големия шеф. Да. Ще се наложи да почнеш да ме уважаваш. Обичам предизвикателствата. Добре.
Ще те следят изкъсо. Като ястреби. И аз обичам предизвикателствата. Никой не познава кораба по-добре от теб. Ще се справиш. Време е за учението да действаме. Спокойно, това е учение. Добър ден, говори оперативния мениджър. Не очакваме да възникнат спешни ситуации, но винаги провеждаме задължително учение. Моля, явете се на сборния пункт, отбелязан на стената в каютата ви. Благодаря за съдействието. Оливия, трябва да се явим в театралната зала. Няма ли да дойдеш? Не, работя. Това е само за гостите. След час имам среща с Еван. Така че... Казаха, че е задължително. Длъжни се да го кажат. Върви, ще ни представляваш. Добре, после ще ти помогна. Обичам те. И аз. Ехо, има ли някой? Влизам. Пак ли ти? От майка ти разбрах, че отказваш да участваш в учението. Но е задължително. Само, че работя. Организирам събитието, нали? Питай Еван, той ще ти каже. Наясно съм със събитието, но ако не отидеш, вината ще е моя. А тази седмица не мога да си позволя издънки. На изпитателен срок съм. Никой няма да разбере. Критичните инциденти не се съобразяват дали някой има работа. А ако откажа да дойда? Ще те помолим да напуснеш кораба. След теб. Ясно. А ти кой си? Тони Ривас. Главен оперативен менеджер. А ти трябва да си Оливия. Тази седмица ще работим заедно. Извинявай, но главният менеджер е Еван. Поддържаме връзка от 3 седмици. Еван се прехвърли на Symphony of the Seas. Настъпи промяна в последния момент, така че ако има нещо, аз съм насреща. Добре дошла на борда. Супер. Бон воеж! Да! Желая ви приятно плаване. Да си прекарате добре. Ето я и нея. Здравей! Как беше учението? Научи ли много? Беше поучително. Така ли? Всъщност търсех теб. Чакаме бинго, но може да поговорим по пътя. Добре. Еван не ми каза, че напуска. Стана внезапно. Като най-опитен в цялата ни флотилия, трябваше да помогне на друг кораб. И за това получаваш мен. Не съм чак толкова лош. Ако беше, щеше ли да си признаеш? Не, нямаше. Чакай, това е за теб. Графикът ни. Повече прилича на наковалня. Може да я използваме като резервна котва. Забавно. Еван ми каза, че графиците ви са много плътни. Затова всичко е изчислено. Виж, прочетох всичките ви имейли и... ще се наложи да направим промени. Нали не беше толкова лош? Ще те държа отговорен. Не съм се подписвал по това твърдение. Но Еван вече одобри всичко. Знам. Само, че той вече не е тук. Виж, не може да се готви в солариума, докато тече медитация. Къде отива релакса? А работата ти е да бориш стреса. Обаче в графика нямаше медитация. Току-що я добавих. Опитвам се да се разгранича от Еван. Искам да предложа на гостите ни нови развлечения. Мисля, че и на теб ще ти се отрази добре. Съвпада с моето събитие. Вярно. За твой късмет, целият кораб е пълен с вълнуващи локации, където можем да ви преместим, не се тревожи. Здрасти, Майлс Уебстър от списание екскурзии. Казаха ми да ви изчакам тук. Очаквах ви. Аз съм Тони. Майлс? Оливия Грейъм. Не знаех, че ти го организираш. Поех го преди няколко седмици. Сали, с Александра сме добри приятелки. Тя е в страхотни ръце. Майлс отразяваше бившия хотел на баща ми. И даже излязохме на среща преди години. Но после заминах за Африка за 2 месеца, а като се върнах, тя си беше намерила друг. Все се разминаваме. Да, оказа се, че доста съм сгрешила за него. Така че и двамата има за какво да съжаляваме. Нали? Добре.
Ако имаш въпроси за кораба или искаш да те разведа, насреща съм. Ако имаш въпроси за събитието, аз съм насреща. Хубаво е, че ще имам приятел на борда. Ще си разопаковам багажа и ще се видим отново. С удоволствие. Миналото те застига, а? Е, това е моя офис, за сега. Мога да те настаня до мен. Не е много, но върши работа. Предпочитам да се настаня другаде. Оливия. Оливия Греем. Това е страхотно. Щом приключим с срещата, искам да наглеждаш персонала за коктейла. Знаеш какво изисквам, нали? Приборите ще бъдат излъскани, чиниите ще бъдат сухи, чашите ще бъдат без петна. Така е, като имаш изискана майка. Истина е, учила съм се от най-добрата. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви приветствам на борда на красивия Harmony of the Seas. Аз съм главният оперативен менеджер. Онова момче, не каза ли, че главният менеджер е Еван? Беше. Направили са персонална промяна. Обещавам ви невероятна почивка, а ние сме на среща по всяко време. Очаквам вашите въпроси и желания, защото обичам предизвикателствата. Извинявайте, че закъснях. Трябваше да разопаковам и да репетирам речта си. Дадох почивка на таткото, така че с Тайлър ще работим заедно. Няма проблем. Здравей, миличък. Бибата ли се изпусна? Добре, стига игри. Времето ни притиска. Да започваме. Оливия! Ей! Знам, че графикът ти е натоварен, но имаш ли 30 секунди? Искам да ти покажа новата локация, която за мен е солариума. Като за кралска особа е. Какво значи това? Ами, проверихте в Google, след като прочетох папката. Обичам да знам с какво си имам работа. И с какво си имаш работа? Ти си Греем. Много видно местно семейство. Хотелът ви струваше цяло състояние. Знаеш ли, позна. Не ставам за нищо друго. Браво. Чакай, нямах това предвид. Ще ти кажа това, което не пише в интернет. Аз съм схватлива, старателна, прекрасен професионалист. Не е нужно да ме харесваш, но това събитие ще има успех. Аз ще се погрижа. Не е нужно да бъдеш толкова досадна. Не съм. Просто обичам да планирам. И това ми е работата. За някой може да съм сухар. Или досадна. Мога да ти помогна и за това. Не ми трябва помощ. Трябва ми нова локация. Знам идеалната. Хайде. Представям ти новата локация за бързо и лесно в кухнята. Ще го направим тук? И още как. Но Еван каза, че не можем да използваме ресторантите, за да не пречим на гостите. Да, но аз не съм Еван. Говорих с отговорниците по храненето и ако приключите, разчистите и напуснете до 3 след обед, може да използвате ресторанта. Това е идеално! Ще имаме достатъчно варианти да настаним всички. Тони, май вече познаваш Майлз. Така е. Здравейте отново, господин. Здравей. Извинете, ние сме стари приятели. Светът е малък. Което е просто перфектно. Ще разчистите ли до три? Естествено, разбрано. Това е страхотно. И като говорим за перфектни неща, искам да ви заведа на долната палуба. До скоро. Добре, моля те да ви няма до три. Сега кой е досадника? Бил е адвокат. Аз какво се издържа сега? С Лес не сме си разменяли финансови отчети. Той не е нужно да иска твоя. Ние сме Греем. Винаги си казвала, че трябва да бъдем предпазливи. И това е така. Но не всички мъже са като Бен. Знам, че още ближе рани, но ти почти не го познаваш. Не знаем какви са мотивите му. От много давна съм Греем, Оливия. Винаги се отварям очите на четири. Трябва да се довериш на преценката ми. Доверявам се. Просто той ме притеснява.
Концентрирай се върху работата си. Ще ти помагам с каквото мога и ти обещавам да внимавам за съмнителни признаци. Добре. Знам, че трябва да се концентрирам. Но много искам да докажа на Бен, че... Не, не. Няма какво да доказваш. Напротив, мамо. Скъпа, направи го за себе си. Остави Бен, където му е мястото в миналото. Де да можех. Здравей. Здравей. Здравей отново. Здравей. На вечеря ли отивате? Приятно прекарване. И на теб, скъпа. Мейв, изглеждаш прекрасно. Благодаря. Ще тръгваме ли? Разбира се. Още 10 секунди. Почти успяхте. 5, 4, 3, 2, 1. Браво на всички! Нямате представа колко се радвам да ви видя как правите моята тренировка 3-5-7. Три упражнения 5 пъти в седмицата за по 7 минути. И не ми казвайте, че нямате време, защото не ви вярвам. Пинете вода и продължаваме след малко. Хайде! Браво на всички! Как ти се струва, Уес? Излиза с майка ми от 2 месеца. Провери ли го? Естествено, проверявам всички. Изглежда нормален. Работила е в добра фирма, на добра позиция, но това важеше и за Бен. Той не изглежда толкова лош. Тя не е толкова лоша. Не, не е лоша, просто иска да контролира всичко. От онези, които са свикнали да получават всичко, което искат. Еха, трябва да кажа, че не съм те виждал такъв от... Не, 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 не. Това няма нищо общо с историята, Сив. Напълно различно е. Дали е различно? Когато я наеха на кораба, не можехте да се търпите, нали? Докато не се... Сещаш се? Знам. А после тя ме заряза и напусна кораба без мен. Просто казвам, че е време да опиташ отново. Да започнеш да живееш. Не, не, не. Няма да водим този разговор. Да поотренираме, дръж. Ще ти покажа как се ползва. Какво е това? А какво мислиш за присъствието на Майлз? Трябва да се сближите. Може да ни направи добра реклама. Пък и е супер сладък. Започвам собствен бизнес и за сега нямам време за нищо друго. Знам, но казваш, че искаш семейство, съпруг. Отивам в ресторанта да се уверя, че са подготвили всичко. Престани да сменяш темата. Хората те чакат. Чао! И както казвам в новата ми готварска книга, бързо не означава безвкусно. Ще приготвя бързо 20-минутно зити, а всички ще получат екземпляр от книгата ми с автограф. Разбира се. Благодаря, Тони. Знаеш точно от какво се нуждае презентацията. Ако не живееше на кораба, щях да те взема на работа, понеже имаш желязна интуиция. Това ли трябваше да кажа? И едно благодаря би стигнало. Благодаря. Извини ме, чакаме търсене на съкровище. 3 часа. Знам, изчислила съм го до секунда. Прочетох го в папката. Приспа ми се за нула време. Ще ви помоля да се наредите в редица, за да си получите книгите. Заповядайте насам. Благодаря ви. Проточи се и вече е 2:40. Не предвидих въпросите. Мислих, че времето ще стигне, но се оказа, че има голям интерес. До този момент води отбор номер 7 с 18 събрани предмета. Ако още не сте предали резултатите си, веднага ги дайте на Хавиер.
Здравей. Включиха се цели 38 отбора. Трябва да кажеш на ръководството, че идеята беше моя. Супер. А да им кажа ли, че 3:22 събитието в ресторанта продължава? Ще се погрижа. Ти отговаряш всичко да се случва на време. Събитията не бива да пречат на обичайния график. Разбирам. Чудесно, благодаря. Разбрано. Трябваше да приключите до 3. Мислех, че сме се разбрали. Извинявай, ще коригирам графика за следващата среща. Слушай, за мен това не е обикновен круиз. Много неща зависят от него. Вината е моя. Не предвидих достатъчно време за въпроси. И се извинявам. Имам предложение за следващия път. Може да не са в папка, но мисля, че са добри. С радост ще ги изслушам. Най-сетне прие помощ. Да разчисти. Добре. А след като продадохме хотела, започнах собствен бизнес. Винаги съм знаела, че трябва да полагам двойно повече усилия. И го правя. Не е лесно да градиш бизнес. Отразих обновяването на хотела при новите собственици и се чудех какво е станало с теб. Според мен е много смело да рискуваш така. Винаги съм се боял да се простия с финансовата стабилност, за да следвам мечтите си. За какво мечтаеше? Да играя квотербек за Делфините от Майами. Но пък и липсата на атлетизъм работеше срещу мен. Винаги има нещо, нали? Да. Виж, знам как са постъпили. Прогонили са всички служители на баща ти и са докарали нови, не е редно. Нямаше да ти се оплаквам. Сега имам свой бизнес, което е страхотно. Държа да отбележа, че откакто има нови собственици, емблемата на Майами върви стремглаво надолу. Това е най-милото нещо, което някой ми е казвал. Еха, значи трябва да се старая повече. Тук е по-приятно, отколкото в тесния ми офис. Зелено, уютно. Пък и не губя форма, понеже трябва да се разкарвам до тук. Какво има? Чух се с транспортната фирма. Имат някакъв проблем, така че ще взема лично Престън Смайт от Хаити. Гледахте ли последния епизод на предаването му? За Мери Горкия помощник Стиган. Просто играе за предкамерите. И да не играе, ще се оправя с него. Сигурен ли си? Ами да. Гледал съм Карате Кид 1000 пъти. Добре. Благодаря ти за почивния ден. С Уес ще се спускаме по въже. Чакаме те с обич, мама. Върви добре, Ливи. Четох коментарите и всички смятат, че съм готова за телевизията. Не ти ли го повтарям от години? Ще бъдеш следващата Опра. Разбираш от готвене, тренировки, лайфстайл. Ще съм доволна и на Елън. Ако мине добре с Престън, имам шансове. Ще мине идеално. Знам, тагвам те навсякъде. Благодаря. Какво ще правиш днес? Трябва да взема Престън. Но това е чак в 3. Защо не звъннеш на Майлз? Не съм на почивка, имам работа. Дори корабът е на Котвел, дали поне час за себе си. Ще те черпя един масаж и не приемам откази. Добре, ще отида на масаж само защото настояваш. Доволна? Отивам на спа. Добре, идеята не беше такава. Това е хубавото на тези тематични круизи. Има за всеки. Така е. Избирах между този Star Trek и един посветен на Green Bay Packers. Бъдещия квотербек на Делфините от Майами. Нали, седмица с фенове на Packers? Предпочитам да ми извадят зъбите. О, не. Ей, може ли за малко? Ами, да. Скучни уточнения за утре. Сега я връщам. Престън Смайт е изпуснал полета от Нью-Йорк. Какво? Не се появи, Оливия.
Това е третото ми съобщение. Обадете ми се какво става с Престън, за да преправя графика. Благодаря ви. Нищо. Не са звъняли и на кораба. Какво ще кажа на Али? Разгласи на всички, че ще гостува голяма звезда. Всички очакват Престън Смайт. Виж, не сме сигурни, че няма да дойде. За сега само ще го отложим. Каква е ролята ми на този кораб? Да решаваш проблеми. Именно. Току-що преминахме от фаза планиране към фаза намиране на решение, в което съм цар. Добре. Покажи ми какво можеш. Чудесно. Последвай ме. Идвам тук, когато житейските проблеми ме притискат. Красиво е, но не виждам с какво ни помага за Престън. С нищо. Просто ми харесва. И тук не се налага да отговаряме на въпроси за него. А може да си сменим имената и да избягаме от кораба. И това е вариант. Харесва ми. Обичам това. Да плаваш към неизвестното, без да знаеш какво те очаква. Невероятно е. Неизвестността не е любимия ми пристан. Наследила съм го от мама. Макар че напоследък не мога да я позная. Вчера се спусна по въже. А онзи ден отиде да се катери. Утре сигурно ще иде на спелеоторизъм. Какво е спелеоторизъм? Нямам представа, но го правят пристрастените към адреналина. Явно сега е от тях. Знаеш ли какво ми се струва? Че просто умее да живее. Хайде, Оливия. Защо не зарежеш тази предпазливост, към която си толкова привързана? Захвали тези пословични папки и погледни колко е красив света от високо. Всички разправят, че неизвестността е нещо лошо. Но се случват и чудеса. Ново пристанище всеки ден, ново приключение. И нищо хубаво не е нужно да свършва. Кажи ми нещо, което не знам за Оливия Греъм. Не, ти ми кажи. Ти си ме проверил. Сигурно вече имаш мнение. Обикновено е така. Всичко ми е поднасено на сребърен поднос и нищо не може да убеди хората, че съм заслужила всичките си успехи. Значи за това работиш два пъти по-здраво. Да. Разбирам. Когато идваш от дъното, се налага да се бориш за всичко в живота. Явно тревата е еднакво зелена и от двете страни. Така изглежда. Е, аз определено ти дължа извинени. За какво? Че си изградих мнение за теб, преди още да те познавам. Ти заслужаваш успеха си, всичко, което си постигнала. И ти го заслужаваш. Момент. Ало? Тони, търсят те от брега. Шели от ръководството. Сега идвам. Добре. Идваш ли? О, не. Ще изчакам всички да заспят. До скоро. Хайде. Чао. Внимавай, скоро ще станеш излишен. Не се заблуждавай. Един ден роботът ще посегне и на твоята работа. Не, не, не. Ще ръждяса в басейна. Прав си. Снощи звънях в каютата ти. Нямаше те до късно. Не беше толкова късно. Знаех си, била си с него. Харесваш го. Кого? Майлз. Не. Другият ли? Работех. Беше работна среща. Нима? Корабна любов, човече. Знаеш как ще свърши. Добре, щом казваш. На работа съм. Не си търся гадже. Помагам ти да постигнеш мечтите си. Едното не пречи на другото. Умееш да правиш няколко неща едновременно. Престани. Тази седмица имам друга цел и нямам нужда от разсейвания. Чакат Престън да се появи на тренировката. Виж, дори
Дори носи тениска на предаването с лика му. Ще ме засипят с негативни коментари. Тръбя за това от месеци. Престън ще дойде. Просто няма да е днес, нали? Казах ти, че пренареждаме програмата, докато дойде. Добре. Добре. Здравей. Една жена се върна в каютата си, понеже няма да се срещне с Престън Смайт. Нямала енергия да тренира. Това не беше целта на събитието. Гостите не са доволни, Тони. Работим по въпроса, не се тревожи. Добре. Няма страшно. Дами и господа, от името на круизния кораб и бързо и лесно с Александра, се извиняваме за дребната спънка. Като компенсация, след тренировката на Александра, ще предложа на всеки от вас частен урок по сърф на тренажора. Добре, до скоро. Успех. Благодаря. Здравей. Здрасти. Ще се включиш ли? Веднъж пробвах да сърфирам и си щупих ръката. Във водата? Представи си колко не ми се отдава. До после. За какво мислиш? За какво ли не? Ще ти струва не само живота. Приемаш ли кредитни карти? Трябваше да се измъкна. Не исках да лъжа повече за Престън. Не е лъжа. Само увърташ, докато си изясним пълната картинка. Добро оправдание и ще го използвам. Добре. Благодаря за всичко. Забравих колко приятно се работи в екип. Напоследък върших всичко сама с цел да се докажа. Пред кого? Например, пред бившия ми. Използваме, за да се издигне, после ме пожертва. Така е, като се доверяваш на човек, с когото си мислиш, че имате бъдеще, а той те предава. Явно и ти имаш опит. Стара история. Момче среща момиче на круизен кораб. Тя си намира работа като танцорка там и той зарязва всичко, за да я последва. И точно преди да отплават, той разбира, че тя не иска той да идва. Тази стара история ли? Мразя я. Аз също. За щастие, шефът ми не беше назначил нов помощник и си скъсах молбата за напускане. Тя защо не искаше да идваш? Не знам. Сигурно беше размислила за мен, за нас. Така че... Съжалявам. Просто не е честно. Щях да се откажа от всичко това заради нея. Което си е голяма жертва. Да, но си бил влюбен. Няма нищо по-чисто от това. На всеки круиз идват хиляди хора, за да си почиват. Без таблети, без телефони, без имейли, далеч от всичко. И работата ми е да ги правя щастливи. Ето, това е нещо чисто. Но и ти заслужаваш да си щастлив. На всеки нов круиз помагам на нови и нови хора. Това ме прави щастлив. Е, някои хора носят таблети. Престън! Престън, къде си? Не мога да дойда. Моля, какво? Уволних целият персонал на ресторанта и не мога да мръдна от тук. Ще ме разберете. Ей, ти! Махай се от кухнята! И не пиши, че си работил за мен. Чао! Не, аз... Ей! Okay. Добре. И сега какво? На всичкото отгоре ни заяви, ще ме разберете. Вярвам, че ще му се върне тъпкано. Основното ни събитие се отменя. 2/3 от папката ми отиват под дяволите. Ей, успокой се, няма да се откажем толкова лесно. Ще оправим нещата, просто трябва да мислим нестандартно. Заедно. Нали? Хайде. Добре. А ако... Не, това е тъпо. Ами, ако... Няма значение. Оливия, ние сме двама интелигентни и изобретателни хора. Не разбирам. Говори за себе си. Моята изобретателност се изпари. Това е кошмар. Добре, може да направим сатиричен епизод на бъдеща кулинарна звезда. Как?
Всички очакват Престън Смайт. Ще ме биеш ли на собственото ми ястие? Аз съм Престън Смайт. Това е... Какво? Това е Престън Смайт. Някой ще играе Престън. Кой? Аз? Това е сериозно. Трябваше да е основната атракция. И аз съм сериозен. Не си виждала колко добре имитирам. Добре, първо каратекит, а сега имитираш известни? Да, това е един от многото ми таланти, които ще откриеш през идните дни. Добре, бих се съгласила. Значи имаме план. Да идем да поговорим с Али. Хайде. Ето как ще стане. Аз ще играя Престън. Ти ще си ти, а гостите ще са съдии. Обичам да включвам гостите, но... Но? Съм професионалист. Ще ме изберат за победител. Не се обиждай, но ти трябва равностоен противник. Добре, тогава ще изляза срещу Оливия, като... Ще видим кого. О, не. Страхотна идея. В училище игра Анита от Уестсайдска история. Сериозно, аз бях Бернардо. Ето това е съдба. Приготви се да те размажа. Но Оливия определено има нужда от репетиция. Да, добра идея. Супер. Нали? Фантастично. Тук утре сутринта. Идеално. Не мога да повярвам. Винаги, когато заставам пред гостите, играя различен образ. Работата ми е да накарам другите да блестят. Да, знам, но сега е твой ред. Време е да си припомниш скритата от теб Анита. Мисля, че е още някъде вътре. Дали? Бернардо кани Анита на танц. О, не. Не. Беше много отдавна. Той е като карането на колело. Хайде. Добре. Добре. Или пък няма нищо общо с карането на колело. Ще си дръпна ръката. Извинявай, да. Да си представим, че това е представление, само малко по-различно. Именно. Няма страшно. Просто бъди себе си. Да, или пък някой съвсем различен. Така, да я пуснем и... Снимаме. Снимаме. Хайде, хора. И начало. Здравейте, аз съм Престън Смайт и съм ядосан. Това ли е акцентът ти? Нали беше страшен имитатор? Фокусникът никога не разкрива тайните си. Добре. Кажете ми едно. Можете ли да ме биете на собственото ми ястие? Разбира се, че можем. А днес Престън се изправя срещу... Маги. Бървел. От Нешвил, Тенеси. Внимавайте, владея доста трикове. Да. С Маги ще готвим моя специалитет. Кордон бля. Това е твърде засукано за мен. Аз бих казала кордон блу. Какво? Обичам да съм автентичен. Аз също. Ще видиш. Ще ти измъкна победата под носа. Предизвикваш ли ме? Никога не бягам от битки. И още как. Но дали си готова? Напълно готова съм, но ти... Знаеш ли какво ще отговоря на това? Играй. О, играта вече започна. Добре, така се прави страхотно шоу, хора. Супер. Да действаме. Здрасти, мамо. Скъпа, подготвих всичко. Изглежда точно както си го скицирала в папката. Благодаря ти. Имаме още много работа за кулинарния дуел. Добре ли си? Ще бъда, ако се получи. А много искам да се получи. Живота ми напоследък нямаше много успехи. Съдиш се твърде строго, Ливи. Справяш се с всичко много по-добре, отколкото си мислиш. Вярвай си, скъпа. Наистина харесваш Уест, нали, мамо? Да. Мисля, че и ти ще го харесаш, ако просто му дадеш шанс. Добре. Благодаря. Здрасти. На другия курс ще си направя офиса тук. Ако ми поверят друг курс. Благодаря. Ще се луди, ако не го направят. Дано ръководството да те чуе. Правя каквото мога, но кой знае. Зелен съм и това ги притеснява.
Знаеш ли? В неизследваните води се крият чудеса. Какво направи? Време е да се приспособя. Искам да започна на чисто. Добре. Ще правим промени в последния момент, така ли? Не бъди такъв. Трябва да бъдеш по-гъвкав. Добре. Тръгнала си по верния път към изкуплението. Изкупление, а? Май вече не го търся. Бях се вкопчила в толкова неща. Бившият ми още е главен управител, а аз вече дори не съм точица на радара му. Какво би те направило щастлива? Тук и сега, в този момент. Какво? Да се отърва от този товар. Можеш. И знам точно какво трябва да направиш. Хайде. Чакай! Хайде! Чакай! Ще ти хареса. Поне се надявам. Не знам. В моето семейство не сме по-рисковате. Майка ти рискува. Сега, но до сега не е било така. Да, защото си греем. Да. Възпитали са ме да избягвам ненужна смърт. Всяка смърт е ненужна. Но това е напълно безопасно и абсурдно забавно. Добре, щом казваш, но... Хайде, нали искаше да започнеш на чисто? Тогава остави в миналото старата предпазлива Оливия, Бен и глупаците от хотела. Остави ги в началото на въжената линия. Понеси се в небето към чисто новата Оливия, която е необременена от миналото си. А когато стигнеш от другата страна, всичко това ще е останало зад гърба ти завинаги. Направих същото, когато Ив ме заряза. Работи. Чакай, чакай. Няма ли да дойдеш? Не, не, не. Аз ще те чакам от другата страна, където ще започнеш новия си живот. Мога да го направя? Не е нищо особено. Не е ли? Тогава действай. Добре. О, Господи! О, Господи! Добре. За новото начало. Да! Да. Браво! Беше невероятно. Боже, беше невероятно. Благодаря ти. Благодаря, че ме накара да го направя. Няма защо, ти беше готова. Добре. Новата Оливия ще измисли как да осъществи новото събитие. Да. Страшен екип сме. Да, хайде. Здравей. Изглеждаш умислена. Да. Добре ли си? Кажи ми. Не, всъщност не съм. Защо си с майка ми? Ами, тя е красива, умна. И с добро сърце. И богата. 30 години бях съдружник в адвокатска кантора. Но когато съпругата ми почина, вече не исках да практикувам право. Имам огромна пенсия. Финансово съм осигурен. Не става въпрос за парите на майка ти. Не вярвах, че ще ми се случи отново. Но аз обичам майка ти.
На пристанището те видях да вървиш с друга жена. Видях ви. Това е дъщерята на бившия ми съдружник. Тя е тук със съпруга си и малкото си бебе. Просто искам мама да бъде щастлива. След като татко почина, и беше ужасно трудно. Но толкова се забавлява на този круиз. Просто искам да се уверя, че тя ще бъде обичана и обгрижвана. Трябва да го знам със сигурност. Така ще бъде. Добре. Тони е страхотен. Така е. Справя се страхотно с сърфа. Боже, каква прекрасна вечер. Наистина е прекрасна. Да. О, не. Последния път така си е счупил ръката. Обзалагам се, че иска да се докара пред теб. Здрасти! Здравей! Е, беше добър опит. Добре съм. Не знам кой си, но ще загубиш. Ако ме биеш, ще се ядосам. Но и сега съм ядосан. Можете ли да ме биете на собственото ми ястие? Разбира се, че можем. Ще съм първата, която ще бие Престън. Иначе ще ви държа отговорни. Идва моментът на истината. Не знаехте кое ястие е на Маги и кое на Престън. Нали? Супер. Ще познаете моето прочуто кордон блю. Моето пък е кордон блю и е по-вкусно. Съдиите написаха цифра на листовете и сега мога да ви кажа, че ястие номер 1 е на Маги, а номер 2 е на Престън. Моля, покажете вашите листове. Кой е победителят? Така, Маги, Престън и решаващият глас. Маги побеждава Престън! Браво! Ще ги вдигна, извинете. Сега ще ги събера. Божичко! Боже! Благодаря, че дойдохте. Благодаря ви. Благодарим ви. Чао! Беше страхотна. Благодаря. Гордея се с теб. Благодаря ти. Добре, идвам до 10 минути. Приключихме? Да. Точно на време, защото ще водя състезание в басейна. Много ти благодаря за помощта. Беше забавно. Ей! Елате на викторината и на шоуто до вечер. Бела Зан, нашата звезда, ще ви шашне. Доскоро е играла на Бродвей. Мога да ви запазя две маси. Познавам един тип. Говоря за мен. Прозвуча тъпо. Ще дойдем. Нима? Да. Добре. Супер. Харесвате. Глупости. Но е забавен. Чуйте... Проверих коментарите на страницата на Александра и са много положителни. Успяхме! Дължа го изцяло на вас. С Тони сте страхотен екип. Да, беше фантастично. Може ли да се присъединя към вас до вечера? Разбира се. Супер. До после. А той страшно те харесва. Престани. Събери си цветята. Добре. Ако може да разговаряш с някого в пералното за количеството нишесте, което използват... Ще им кажа. Моля те, понеже започва да става... Пола! Ще ме гледаш ли как водя викторината? Подготвил съм страхотни въпроси. Сигурна съм, но не мога. После ще проверя отзивите. Бела Зан има ларингит. Не може дори да говори. Добре. Ще се погрижа. Благодаря. Не се тревожи. Това ми е работата. Добре. Имам план. Роботите? Не. Не ли? Не. Нещо по-добро.
Роботите са, нали? Добре, резултатът е равен. 27-ма маса, вие избрахте Бети Дейвис, което е грешен отговор. 24-та маса, вие имате шанс да победите. Кажете ми, коя героиня изрича думите «Затегнете коланите, щедруса»? Оливия Греем, изглеждаш уверена, знаеш ли отговора? Марго Чанинг. Това е верният отговор. Знаех си. Вие сте шампиони. Честито. Питах за героинята, а не за актрисата. Марго Чанинг в «Всичко за Ив». Честито, вие печелите. Знаеш ли за какво ми напомня? За татко. Всяка неделя игри и пикник. Играехме насериозно. Особено баща ти. Дали да не възобновим традицията? Идеята ми се струва чудесна. Звучи ми доста забавно. Беше. Някой иска ли питие или чаша вино? Ще отскоча до бара. Аз бих искала вина. Не, благодаря. Не, благодаря. Благодаря ти. Много приятно момче. Да, той е приятен. Но винаги има но. Знам ли, просто няма химия. Трябва да си дадеш малко време, Ливи. Вероятно си права. Добър вечер, дами и господа. Здравейте. Наложи се малка промяна поради внезапен пристъп на ларингит. Но пак ще се повеселим. Дано да сте готови. Хайде, момчета. Започваме. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Everybody sing with me. Благодаря ви, пейте с мен. I love you, baby. And if it's quite all right, I need you, baby. To warm the lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say. Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. I need you, baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Thank you, guys. Благодаря ви. Благодаря. Hey, everyone. Всички танцуват по време на моята вахта. Искам да ви видя на дансинга. Значи пееш? Пея. Я ми кажи, има ли нещо, което не умееш? Не мога да ям фъстъчено масло. Имам алергия и може да умра. Е, не очаквах точно този отговор. Ти си мъж с много таланти. Същото може да се каже и за теб. Освен честа за мъжа, разбира се. Аз пък не ям магданоз. Изривам се. Това е... Странно е. Ужасно. Беше впечатляващо как се справи с отсъствието на пръстен. Ще го отбележа в статията ми. Какво? Да, нещо като... В морето всичко е възможно. Ще я вкарам. Сигурен съм? Стиковете са виновни. Вероятно. Много ми помогнаха. Слушай, ти беше звездата, не той. Падаш си поне. Но тя слиза, а аз оставам. Това вече съм го играл. Това не променя факта, че я харесваш повече, отколкото си признаваш. Невероятна си. Не знам, предпочитам да бъда повече в сянка. Заминаването на Ив беше като дар от Бога. Разбрах какво наистина искам. Този кораб. И няма да позволя нищо да ми попречи. Добре. Щом е твоето корито? Кораб. Кораб. Ще опитам пак. Знам, че обичаш да стоиш зад колисите, но
Бих искал да те снимам за статията. Наистина? Искам онези в хотел Греем да видят какво са изпуснали. Погледни това място. Има си всичко. Страхотно е. Корабът е невероятен. Наистина е така. Трябва да се връщам при мама. Ами, добре. Желая ти фантастична вечер. И на теб. Чао. Всъщност, не ми се идваше. Нима? Списанието никога не плаща за придружител и напоследък се чувствах доста самотен. Но е чудесно, че попаднах на теб и твоята компания. Прекарвам си страхотно. Компанията ми си е бива. Слушай, може като слезем на сушата да излезем пак на вечеря. Само от двамата. Каква щастлива случайност, нали? Срещаш някого, за когото винаги си се чудил какво ли би станало. Затова това е съвпадение, което не бива да се пренебрегва. Не е нужно да ми отговаряш веднага. Просто си помисли. До утре. Обичаш височините? Мисля най-добре, когато съм нависоко. За какво мислиш? Ами, че като не броим няколко дребни спънки и това, че ме наблюдават под лупа, круизът мина доста приятно. Винаги се вълнувам. Имам чувството, че за първи път в живота ми най-сетне съм стъпил на стабилна основа. Каква ирония! Намираме се насред океана. Явно и двамата е трябвало да загърбим доста неща. Да сринем доста стени. Да преодолеем доста проблеми. И да си изясним доста неща. Може би най-сетне стигнахме крайната дестинация. И тогава той ме целуна. Целунал те. Увлякохме се. Чакай малко. Но той те е целунал. Престани да викаш, майка ми е зад нас. Остава само да започне да ме разпитва. Има ли смисъл? След 2 дни слизаме от кораба, а той остава на борда. Значи най-сетне отвори сърцето си, но мъжът е географски недостъпен. Целунал си я? Знаех си, че я харесваш. Но е нереалистично. Имаш 1 месец до следващия круиз. Не, ако съм главен менеджер. Не съм те виждал толкова хладнал от... Какво значение има? Слушай, от теб зависи дали ще е реално или не. Защо се отказваш от нея? Вероятно, защото най-сетне се чувствам у дома. Ако се откажа от всичко и не се получи, какво ще ми остане? Нищо. Искаш ли съвет от един бармен? Пини едно, напрегнат си. Имам работа. До скоро. Добре. И накрая с Беки направихме салата с пиле и картофи. При това за 15 минутки. Кого избирате? Беки, Джон или Фиона? И тримата са наравно. Всички печелят. Благодаря, че направихте първото ми круизно събитие незабравимо. А сега да ядем. Но преди това моля да попълните анкетните си карти. Разчитаме на конструктивните ви критики. Но ако ви е харесало, не се срамувайте да си кажете, за да можем да го направим пак до година. Благодаря ви.
Трапезарията има куп разочаровани гости, не разбрали, че мястото е сменен. Пъхнах бележки под всички врати. Но това не е достатъчно, Тони. Пускаш съобщение, търсиш лично хората. Знам ли, може би от ръководството бяха прави, не си готов. Ей, вината не е твоя, трябваше да й кажа. Постарах се, направих каквото можах, но ми писна да се мъча да й угодя. Погледни ме. Ти си страхотен и ако тя не го вижда, е луда. Остава ми един ден. Хайде да се насладим на всяка минута. Добре. Нали? Пътуването мина толкова бързо, но беше невероятно. Уес е добър човек. И двамата наистина много си пасвате. Благодаря ти, че го казваш. За какво мислиш, Ливи? Може би за един красив главен менеджер? Какво да правя, мамо? Да го виждам веднъж седмично по 3 часа между круизите? Сценарият определено е сложен. Но се радвам да видя, че отново отваряш сърцето си. Но дали наистина? Или го допуснах само защото е лесен и безопасен? Понеже знаех, че връзката има краен срок. Докато Майлс е добър човек. Мил е и живее близо до мен. В момента съм тотално объркана. Тогава трябва да се запиташ... Какво ще те направи щастлива? Кой ще те направи щастлива? А после трябва да скочиш. Не забравяй до вечера да си изнесеш багажа. Любимата ми част е срещата с хора от целия свят. Говорят различни езици и научавам много навсякъде. Навсякъде. Да, и бих казал, че френският ми е любим. Buenos días, muchachos. Buenos días. Hola. Защо водата винаги успокоява толкова? Вероятно, защото няма остри ръбове. Просто тече плавно и гладко. Мисля, че всички трябва да вземем пример от него. Струваш ми се различно, отколкото когато се качи на борда. Да. Имам чувството, че тук старата фаза от живота ми приключи и съм на прага на нещо, но не съм сигурна какво. Намираш се на прага на големи успех. А тази статия и всички видеа ще направят чудеса за теб. Знам. Но не съм сигурна дали още го искам. Оливия, не говори глупости. Това е твоя бизнес. Затова положи толкова усилия. Не позволявай някой да те откаже. О, не, няма. Просто... Къде е смисъл? Ако не ме направи щастлива, ти също каза, че ти е писнало да пътуваш. Просто изпусках парата. Признавам, че обичам удобствата. Но понякога трябва да ги жертваме в името на стабилността. Мисля, че искам да бъда част от нещо по-голямо от мен. Да намеря своето място. Виж, наблюдавахте на този круиз. Виждам как гледаш този Тони. Но не си подхождате, за разлика от нас. Живеем близо един до друг. Имаме сходни интереси, разбираме се. Чудесно е. Той ти помогна да превъзмогнеш някакви стари неща. Но скоро ще слезем от този кораб. Да го направим заедно. Защото в нас има логика. Мисля, че си страхотен. Но имам нужда от време, за да разбера коя е новата Оливия. Ако ме питаш, не мисля, че имаше нужда от нова Оливия.
Пола, търсих те. Всичко наред ли? Не ти се бъркам, но трябва да ти покажа нещо. Анкетните карти с мнения. Тони направи круиза страшно забавен и пее. Ще ги имам предвид. Благодаря ти. Здрасти. Здравей, Тони. Не се срамувам да си признавам, когато сгреша. За... Какво говориш? Имах нереалистични очаквания към теб. Знам колко е трудно да управляваш тематичен круиз. И предвид, че ти беше за първи път, може би, трябваше да бъда по-гъвкава. Благодаря, че го казваш. Разговарях с ръководството. Готови са да ти предложат изпитателен срок от 6 месеца. Хармониев да си и се твой, ако още го искаш. Да. Искам го. Тук ми е мястото. Благодаря ти. Моля, честито, Тони. Ей, Тони! Ето те. Търсих те. Като за последен ден бях доста зает. Добре ли си? Да. Даже супер. Получих поста. Аз съм новия главен менеджер. Страхотно! Радвам се за теб. Да, явно и двамата спечелихме тази седмица. Аз получих кораба, а ти ново начало. Ще влезеш демонстративно в хотела на баща си под ръка с красив репортер и ще натриеш носа на бившия си. Дано да ти се получи. За какво говориш? Ами, за теб и Майлз. Двамата много си отивате. Радвам се, че откри това, което търсеше. Пожелавам го на всичките ни гости. Искам да си тръгват освежени и обновени. Това ли съм за теб? Просто обикновен гост. А какво друго? Сигурно така ти е по-удобно. Нов неангажиращ флирт на всеки нов круиз. Вечно на път, но без да акостираш никъде. Тони, благодаря ти, че ми помогна да открия себе си. Надявам се един ден да спреш да блуждаеш и да разбереш къде ти е мястото. Тогава ще откриеш своя дом. От името на екипажа на Хармония в Дасис ви благодаря, че плавахте с нас и се надявам да посетим заедно още много нови дестинации. Вярвам, че сте се насладили на пътуването не по-малко от мен. Добре ли беше? Да. Това ще ти хареса. Благодаря. Здрасти. Заповядай отново. Так му теб търсех. Имаш ли минутка? Разбира се. Имам идея, но трябва да я обсъдим с ръководството. Корабът вече е твой. Слушам те. Добре. Хайде. Оливия? Ей, напуснаха ли вече? Оливия, здравей, пак е Тони.
Звънни ми дори и вече да си излязла от борда, което вероятно е така, защото май вече всички са. Трябва да говоря с теб. Важно е. Харесва ли ти гледката? Тази красота те оставя без дъх. Не мога да свикна, че говориш така за един кораб. Колкото и да обичам този кораб, не говорех за него. Никой не ме е предизвиквал така, както ти, Оливия. Никога. Може би, понеже си приличаме. Това е лудост. Качи се на моя кораб и неясно как промени всичко за мен. В какъв смисъл? Накара ме да преосмисля своето място. Един човек веднъж ми каза, че домът е там, където са хората, които обичаш. А моето е до теб. Тук ми е мястото. Имам идея и искам да я съгласувам с теб. Нещо като допълнение към десерта. Не спряхме да се тъпчем на този круиз, а ти искаш да се замисля за десерт? Мисля, че идеята ще ти хареса. Готова ли си? Да. Добър вечер, дами и господа. Добре дошли. Аз съм главния мениджър Тони Ривърс. А аз съм Оливия Греем, групов координатор. Насладете се на този круиз, посветен на криминалните загадки. Настанете се удобно и се забавлявайте с нас. Започваме. Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Асе Братанова, Нина Гавазова, Силви Стоицов, Александър Воронов, Христо Узунов. Преводач Саша Добрева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.